уважение и респект. В името на Република България. Заклевам се в името на Република България Да спазвам Конституцията и законите на страната. да спазвам Конституцията и законите на страната И във всичките си действия и във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от Тревненска община. да се ръководя И да работя за тяхното благоденствие. да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Заклех се. Уважаеми тревненци, уважаеми пачковчани, уважаеми господин кмете на кметство Пачковци, скъпи гости, днес е 13 ноември. Това е Световният ден на доброто. Дата, която ще донесе много късмет и благополучие на Трявна. И ще е знак за един успешен мандат. Доброто е искрица божественост, заложена във всеки един от нас. Вярвам, че в днешния ден заедно полагаме основата на един нов стил на управление на община Трявна, където ще се водим от интересите на общността и те ще бъдат тънката нишка, която ни обединява в този мандат. Сърдечно пожелавам успех на всички, които получиха доверието на тревненци и пачковчани. Вярвам, че заедно ще работим за благополучието и развитието на нашия град и община, въпреки различните ни политически убеждения. Изключителна чест и отговорност е, че получих вашето доверие. От днес обаче започва съществената част от нашата съвместна работа за Трявна и Плачковци. Предстоят ни нови предизвикателства и много работа, която ще свършим. Ще дадем нов тласък на община Трявна в различните сфери на обществения живот. С нови сили ще изпълним вдъхновено поставените цели и задачи. Ще получите моята подкрепа чрез новаторство, смелост и внимание към хората. Аз вярвам, че Трявна заслужава и може повече. Че наистина обединени всички ние ще бъдем съмишленици, поставяйки пред всичко каузата Трявна. Ще чертаем нови планове, ще продължим поставените задачи и проекти, ще има мост между предходното управление и новото управление, което е символ на приемственост и мъдрост в управлението на общината. Управлението няма да започва от нас, напротив, ще се стъпи на идеите и дай Боже по-дългосрочен план да успеем да реализираме дългосрочните мечти, които са заложени от нашите предци за Трявна и Плачковци. Важна част от новите им ангажименти към общината е намирането на нови партньори, привличането на инвеститори, разкриването на нови работни места. Целта е да има повече млади хора. Млади хора, които да припознават Трявна за свой дом. Като място, където да отглеждат своите деца и да постигаме успехи, които наистина ни дават повод за гордост и удовлетворение. Аз вярвам, че обединени можем повече. Можем да постигнем поставените цели. С ново темпо да ускорим развитието на нашия град в областта на културата, туризма, спорта и духовността, която е заложена в гените ни. Нека да бъдем пример и вдъхновение за младите, които да бъдат основен фокус в нашата работа, да ги подкрепяме и стимулираме, всеки да има равен шанс за реализиране на идеите и мечтите си. Сигурен съм, че работейки с ум, упоритост, постоянство, любов и вяра в успеха, можем заедно да предизвикаме много хубави неща за всички нас. Всички ние обичаме този град. Всички ние милеем за него. И вярвам, че най-доброто за Трявна предстои. Оставам с уважение към всеки един жител на общината и ви уверявам, че ще оправдая гласуваното доверие. Бог
да благослови и закриля Трявна и Плачковци, вас и вашите семейства. Благодаря ви!